анкетната комисия. Ще подкрепим, защото ставайте, случая стана широко известен. Една част от Министерски съвет твърдят, че има натиск. Той самия твърди, че има натиск, върху него е оказан за обществени поръчки. Другата част от министрите твърдят, че самия той е нарушавал заповеди, правилници и така нататък. Но случая за нас по-скоро е за прокуратурата, но доколкото касае подготовката на председателството на България, може би ще трябва да се заеме по-добре. Вас какво ви притеснява в казуса НДК? Нас няма нещо, което да не ни притеснява в казуса. Е най-точно. Ако ми кажете кое да не ни притеснява там, там всичко да притеснява. Изобщо темата председателството на притеснява страшно много. Защото парламентът така и не е информиран за приоритети. Приоритети са подписани между трите страни. Но ние говорихме още преди създаването на управляващото мнозинство по време на консултациите, че приоритети ще бъдат изработени с консенсус, което е и редно, в крайна сметка. Значи приоритетите не са изработени не само с консенсус, но те са изработени някъде от някъде. Дали парламента не знае. До този момент не е имало никакъв дебат в парламента. Така че всичко свързано с председателството много не представя. Защото касае България. Мислите ли, че там има някакви нарушения? Има ли проблема? Къде? В НДК? Да. Дали имате съмнения за подобно? Има ли проблема на лобита? Както казвате, не е заповедате ли подобно? Нашата информация е тази, която вие ни поднасяте през медиите. Това, което четем през медиите е, че има и борба на лобита, и че има и нарушения. Но ние не сме депутатите, не сме правораздавателен орган и не можем да преценим, тъй като не разполагаме с нужната информация. Създаването на една такава комисия ще помогне първо да видим какъв е конкретно случая и второ да навлезем в проблематиката за подготовката ни за председателство. А какво зовете политическия ход тогава? Политическия ход, първо Лиляната Павлова да се изпоставя на Боршош, да го смени, след това премиера да го върне на поста му, а след това Лиляната Павлова пък да не подаде оставка. Ние сме задавате въпроси, които въобще не се нуждаят от това. Как може да се тълкува разнобой между министър-председателя и неговите министри? Значи това просто не се нуждае от отговор. Не, това не е моя работа. Какъв би бил европейският точък от създаването на една такава анкетна комисия и сигнал към Брюксел, че има корупционни практики, свързани изобщо с европейското председателство? А какъв е отзива в Брюксел от това, което в момента се шири? Един министър уволнява важен орган, който касае логистиката на подготовката ни за председателството, а пък министър-председателя и други членове на кабинета го възстановяват. Какъв е отзвука? Звука е лош, разбира се. Затова ви казвам, днес имам чувство, че отговарям на въпроси, които са абсолютно пределно ясни за всички, за съжаление. Всичко това носи негативна оценка, нарушава още повече без това недобрия образ, който имаме. И ако се създаде такава комисия, ние все пак ще се опитаме един спокоен тон да видим каква е истината и по-скоро да помогне, ако може. Защото виждаме, че по отношение на председателството, управляващо мнозинство, че ли няма нужда от бърка. И бърка много. Страшно много ще сбърка. Много благодаря. Че